Управляващите смятат, че максимум 35 секции удовлетворяват активността и инициативите за гласуване дори на най-големите български общности. Необходимите заявления за разкриване на изборна секция извън дипломатическите и консулските представителства в чужбина са 60. Депутати от ДПС и независимия народен представител Лютви Местан възразиха срещу ограничението на броя на секциите. Те смятат, че текстът засяга правата на сънародниците ни в Турция. Това предложение реално ги превръща в граждани втора ръка, неевропейски граждани, наред с принципа за уседналост. Положих много усилия заедно да се опитаме да вникнем в дълбоката мъдрост, която е закодирана в приказката, че умно куче в мъгла не лае. Аз не знам дали вие се чувствате в мъгла, но за нас ситуацията е пределно ясна и прозрачна. Каква е политическата тенденция? Те не може да са две едновременно. Или става по-лесно да гласуваш чужбина, или правим обратното. Влошаваме, затрудняваме, даваме ясен знак, че такъв приоритет няма и че за това управление българите, живеещи в чужбина, не са важна част от българската нация. Властта се оказа по-сладка от правата на човека. Това е истината за това управление, за това управляващо мнозинство. Секциите ще се разкриват с решение на Централната избирателна комисия. Това ще става по преценка на ръководителите на дипломатическите ни мисии, които трябва да изпращат предложението си не по-късно от 25 дни преди изборния ден, решиха още депутатите.